Дори моята лична лекарка се смее и казва: виждаш като малко дете. Казвам се Тодорка Николова Колева от Стара Загора. 68 годишна съм. Реша да се оперирам, защото не мога да виждам. Виждам силуети от далеч, но не мога да познавам хората. И като споделя с децата си от Варна, те ми казаха, че има много добър известен лекар, доктор Пламен Кубанов, който работи в очна клиника Свети Николай Чудотворец. Когато преди операцията гледал с два диоптера очила и пак ми се вижда, че дори телевизора размаза, не може да чета буквите. А сега чета безупречно. Чета най-миниатюрните буквички отдолу. Докато дъщеря ми казва, че виждала само чертичка, а пък аз виждам най-малките букви и ги чета. И вестника се чета спокойно, без очила. Всички косъмчета по килима и стаята прашеките ги виждам. А те се смеят, децата с мен. И ходим на 4-5 места. И за очна нора, за изследвания, за други неща, но всичко един в поеми, другия в поеми, така минава всичко. Много бързо, много съм доволна от персонала. Да кажа истината, изненадана съм от доброто обслужване.